Абе, бате, да се заклещено киберпространството дава на човек доста време за размисли. Да, извинявай между другото. Нема ядове, не е като ти да си ме затворил тука. Даже аз трябва да ти се извиня, копеле. Напоследък нещо много си мисля за това, дето задяваше сестра ми, сеш се? Сещам се, брат. Все пак беше вчера. Да, обаче аз още се чувствам като провинциалист, бате. Не беше кой знае какво, честно. Беше. Ти искаше да се самоубиеш, а аз те заплашвах със смърт. Добре, де, като го кажеш така, не беше много еляк от твоя страна. Но нямаше как да знаеш как съм се чувствал тогава. Можеше и да знае, ако те бях питал. Ужасен приятел съм. Не те питах как си, не ти казах да седнеме като бели хора да се разбереме. Просто директно исках да те очистя. Хей, смъртта ме решаваше проблема. И за какво, мамо стара? Че си задявал сестра ми? Пълна простотия. Какво толкова? Ти си възрастен, тя е възрастна. Сами може да се решавате дали ще се опвате. Просто се опитваше да я защитиш. Защитавах само себе си, бате. Не бях готов да я видя как пораства. И това е мега нечестното. И към теб, и към нея. Така че, копеле, ако искаш да задяваш сестра ми, давай. Сигурен ли си? Напълно. Просто искам и двамата да сте щастливи. Хе, мерси, кокалести. Ама ако и разбиеш сърцето, нема да си поплювам, бате. Нищо не обещавам, брат. Все пак съм доста популярен. И да знаеш, че ако някога има нещо, което ти тежи, може да си поговориме, копеле. Всъщност има едно нещо. Ага. Принципно аз те затворих в киберпространството. Моля? Не знаех как точно ще протече разговора за сестра ти, тъй че исках план Б в случай, че не си неглиже, че флиртувам с нея. Копеле, верно ли? Точно така. Да гушнеш букета ли искаш? С удоволствие. Трябва да намериш някакъв по-здравословен начин да се оправиш с тези мисли.